И Латвия приключиха. Ние чакаме шоуто на Боряна Калейн с нейната лента. Тук може да обърнете внимание на динамиката на съчетанието. Мисля, има много динамика, много наситени движения и ясно се отличават танцовите стъпки. И много акценти, тъй като до сега говорихме за акценти. Да, може просто да обърнете внимание, да видите разликата. Да, сигурни сме, че тя има много висока заложена трудност. Това е ясно. Наслада ще бъде да го гледаме, но обърнете внимание наистина акцентите. Толкова я понесе емоцията, че да. Точно там, където очаквахме да се разтанцува. За жалост така се получи, че точно там, където наистина може да се види разликата в динамиката, тя...